Здравейте! Сега ще ви покажа видеоурок на тема сегашно деятелно причастие. Както знаете, от глаголното съществително, причастието и депричастието са нелични глаголни форми. Така и сегашното деятелно причастие. То назвава качество, което е придобито в резултат от действие, което се извършва по време на говоренето. Сега да видим по какво сегашното деятелно причастие се прилича с останалите части на речта. Точно по признаците. Ето и признаците на глагола. Те са време, лице, число, залог и вид. Признаците на прилагателното име са число, род, определимост, степен. Признаците на причастията са време, което е на глагола, число, което е на глагола и на прилагателното име, род, което е на прилагателното име, определимост, което е на прилагателното име и залог, което е на глагола. Така че причастието е нещо между глагол и прилагателното име. Така, да видим неговото образуване. Да вземем глагол от първо спряжение. Да кажем глаголът пиша. Пиша е сегашно време, първо лице, единствено число, деятелен залог, несвършен вид, първо спряжение. Така, когато глаголът е в първо спряжение, добавяме частичка ещ, а за да го преобразуваме в други родове и лица, добавяме съответните окончания а, о и и. Абсолютно същото е и при глагола туча, който има същите признаци, само дето е второ спряжение. Пак се добавяме частичка ещ и съответните окончания. Различно е при глаголи от трето спряжение, като глагола успявам, който има същите признаци, но спряжението отново е различно. То е трето. Тук не добавяме частичка ещ, а добавяме частичка щ и съответните окончания. Да направим извод. При глаголите от първо и второ спряжение добавяме частичка ещ, а при тези от трето спряжение само частичка щ. Да направим едно упражнение. Образувайте сегашно деятелно причастие от глагола играя в мъжки род, единствено число и определете неговите признаци. Преобразувайте го в други форми. Така. Играя е глагол в сегашно време, първо лице, единствено число, първо спряжение, деятелен, залог. Щом е първо спряжение, добавяме частичка ещ. И да го образуваме в други форми: играещ, играеща, играещо, играещи. В задачата се казва, че трябва да определим признаците на сегашното деятелно причастие, когато е в мъжки род, единствено число. Така че играещ, то е сегашно деятелно причастие, мъжки род, единствено число, не членуван. Така, сега една малка задачка от мен. Образувайте сегашно деятелно причастие от глагола плача в мъжки род, единствено число и определете неговите признаци. Преобразувайте го в други форми. Това е същата задачка, само че с друг глагол. Така. Чао!